All that you want is all that I need. Rising like the smoke. Ще играем негативно с моите два приятеля. Може да сабълете с камъкта, да лайкнете клипчето, да шервате с роднини, с приятелки, с приятели. Линк на социалните ми мрежи в описанието ще има. И днеска ще има лайв. Няма днеска. Сбърках. Четвъртъка ще има лайв. Очаквам от 8 часа. Ако не се обърка нещо, разбира се. Сега от 4. И ще види и да продължаваме. Аз трябва да мисля изречение. На български писам, нали? Да, българи сме. Порко, българи сме, нали знаеш? Да! Брат, Това да бъде рад. какво е това, бе, брат? Брат? Какво е това? Брат, нямам никаква идея. Готов съм. Брат, не ли? Добре, бе. Защо има първо къде беше вчера, после къде е бял? Какъв е това лъча, бе? Вие сте добре. Чай да правим столчни. Добре, този път ми хареса повече. Този път почнахме по-добре, миналия път беше много зле. Как след като? Ама как става с тази работа? Не бе, чихуп. Мога да си го направя по-светло. Така ще е. Но този път си какво да добавя, следния път не го добавих, този път ще го добавя. Бум. Ето което. Мяза на всичко, но не и на това, което трябва да мяза. Добре е то. Ага. Добре, хубав Ето телевизор. това. Защо трябва да слушаме телевизора на Чакай, аз ще го справя това. Така, Не! ще го направя този път с такава кошичка. Да го направя ли фейк? Ще го направя ли фейк? Брат, аз някой интернет как го правя. Така, така. С далекови очи. Къде е било лавото, бе, брат? Крайната колона по-надолу. Да, бе, аз го правя. Така. Ще слушам малко след оси, да има. Брат, няма време. Не бе, брат, твоята кожа. Брат, това ако някой го познае... Брат, ти на всичко, но не и на това, което трябва да мяза. Аз ще ти го правя, стой. Не, стига е. Аз нямам Това време. свърши. Айде да видим. Брат, това. Готови ли Да, сте? го дори Айде да можах видим да на направи, какво можах да направи. момчето, Димов. Не бе, христо локален, Времето там на бях интернет е стигнало. Не, край просто лицето на нищо му направи. Беше бял. Ти го рисувах аз. Ти си ненормален, брат. Абе, няма очила, бе, брат. Реших да ти сложа. Да се види с очила. Дори очите ми не са завинала. Аз да ти казах, не знам кои са ти очите. Аз те рисувах два пъти, брат. Патрон. Добре. Добре. Става. Чумак на молив ми мяза. Моля се, по-зле. Малко, да. Малко, да, брат, защо помня? А. Аз трябва да му сложа черна точка. На лайв. Ютубъра. Давай на лайв. Ето,
И пишете дали искате част 2. Те, кой игра? Готово. Не. Брат, ама дайте нещо по-различно, не пишете ни също. Да, бе. Да, бе, да. Сега. Сега, да. Не, Брат, Какво стана? Какво има? само ще ви кажа, че повечето неща трябва да им сложи черни точки. Еми така по принцип минава тази игра, какво очаква се? Какво очаква се? Не, чакай. Питам. 2, 3. Ама аз ти даже не знам дали тази чаша мога да я кача. Ще не ми. Това проблем, брат. Няма. Тази част... Брат, само това ще да рисувам. Ще като ще ми ще махнеш колкото можеш, брат, и това е. Брат, ако ще пишете нещо да не е свързано с Германия от миналото, брат. Какво? Какво става тук? Брат, ако ще пишете нещо за Германия... Сте... Да fucking... Ще разбера. Защо? Не чуш игра. Това е. Не, имам предвид, че ще разберем. Къде е за главата, какво имам брат? предвид. Не ми стига, бе. Брат, това изглежда добре, което не мога да го кача. Съжалявам се. Брат, аз моето ще окача, ама много е зле. Направим. Брат, това ако го качиш, може повече да извиш канала. Добре, Само какво казвам. толкова сте написали? Не може Не да е се толкова зле. Не може да е толкова зле. Аре, ще работят. Не може да е толкова зле. Чак толкова сега. Къде е бялото? Не, това замълчи ми серно. Не. А, брат, компютъра много трудно се рисува. Добре, да направя. Давай. Ти мисля, че знам кое. Как скаже тая игра, бе, брат? Някой може да помогне тая игра, дето... Не, топа едно човече, няма смисъл. Ще кажа, дето... Пам. Не. Брат, защо? Какво Искам да разбера каква е била първата дума за това нещо. Искам да разбера контекста за тази дума, защото няма някой човек просто тъй да я сложи тази дума. Не знам, мисля, че ти. Какво? Какво? Това е тази дума, е генг? А, Това е тази май се. Така. Само правим. Аз съм готов. Това беше на въпрос. Какво? Май се е паднала моята дума. И е готово. Не, чакай. Брат, с вас повече не оставим Готово. нещо. Еми, гатих, брат, е експириенса на лудостатия. Това как ме завязва. В Гарти Хвон ти предоставя всичко по... Брат, да може правиш, да... което си искаш, брат. Може да се прилича на Значи хайдути, не е бе. добро, аз се снимам, брат. Може Не да е прилича добро, на аз се снимам. на пиян хайдут. Брат, А пък по е. моето мяза на всичко, но не е това, което трябва и тази дума има няколко значения, брат. Моето този път май се... Ама аз Добре. няма да сложа другата част, защото ще е много нецензурирано. Какво ще стрикна, брат? Рестрикна.
Ще ми изпълня каквото може да размисъл. Мисъл, правя по-family friendly думата. Абе, family friendly за мен не въжи. Какво? Family friendly братка няма. Вече знам ти какво си написал. Това е но. Брат, това беше лесно след. Последното беше много лесно за мен. Който написа? Който написа? Какво? Кое е било лесно? Кое е било лесно? Не бе, не чух, кое е било лесно? Какво ти пък аз да решавам? Просто трябваше да направи една фигура, да едно нещо и това е. Да, моят се е паднал. О. Я ви моята... Борис крещи на реп. Добре, ти съм го познал. До някъде, айде. Репо! Само по жълтото човече. Не ми стигна време за ръката. Това е обаче. добро, чакай, това е добро. Само за ръката време не ми стигна. Това не е зле, бе. Ама е добро, брат, добро е. Да, това си остива. Еленско месо, брат. Това не беше леско месо, брат, това не беше леско месо. Това не си го... Това не... Добре, ти къде Къде я стигна до това? Къде я стигна до това? Да. Откъде го измъкна това? Брат, как моята дума беше най-да натарвам. Явен Борис. Това не съм... Какво? Чай, къде е човека? Не го виждаш на 6 етаж. Не, бе, Чакай. Те трета игра. Минута път да няма трол. Трак. Кой искам? Искам това, брат. Моля те да го направите. Моля, Добре, дайте ето. нещо нормално. Да не е на... Добре, какво е? Идеята беше дума, не изречение. Сале, случайно да си слагал повече време. Не, но защо имам изречение, не дума? Не знам. What do you mean? Ще разбереш. Чакай, какво се прави? Кажи. Аз съм и тази работа, бе. Чакай, всичко да съм взет. Опа! Което? Добре, къде трябва да се тази работа? Къде трябва да ги опана тия работи? Така. Това не прилича много на това да си мисля. Така и... Брат, тази част въобще няма да я кача, аз не знам какво да ми рисувам, брате. Добре. Тък му за нас да си е. Нали? Ами да. Не, аз съм готов. Как са? Какво направи на гълкия човек? Аз не знам как се прави това. Чакай малко, брат. Чакай, ще А, Вече направя. разбирам защо... Вортекс вече разбирам защо искат скрибъл. Що? Чигъл се, не знам защо. Брат, това заприлича нещо. Филип не звъни. Как кажа му? Дигни го. Ме видео съм.
Кво? Кво? Добре. Ох. Кое то е? Не го написа! Юрко. Какво? Какво? Моята Кое дума, то е? моята дума не успя да напиша. Имам идея за това. Имам идея за това. Имам идея за това. Ако някой му се е паднало две нещо си, да си измисля накрая, където не съм го написал. Добре. Тимитов на Каус. Да съм как се прави тази работа сега тук. Нямам нещо, което не мога да си го обясна аз. Мисля, че имам представа за... Може би от моята дума е почнал. Сега така, след което почваме да рисуваме това. Това някой е така. Така за пръстите, ръцете. Така. Така. Да. Това нещо е всичко, но не е това, което трябва да е. Яска. Вече Яска, не се тревожи, брат, не си сам. Не си сам в тази работа, спокойно. Така. Кое ще е забавно, ако кажа, че... Опа, че съм готов. Не. Брат, моето мряза на мравка, отколкото на това, което... А как се прави момиче? Чакай малко, как се прави момиче? Какво? Чакай, ще го направя съвсем. Добре, направи си го. Добре, на нищо не прилича. Имах идея, ама на нищо не прилича. Накрая. И аз имах идея, ама моята идея не стана на много добра. Това трябва... Той ако някой го познае... Това трябва... Значи ако се обеща после с това. Добре, съм все пак горкия човек. Моля, Какво става, бе? Не, бе. камера, стена. Какво? Какво? Колело. Така, маймун е де Борис в реп. Брат! Какъв Борис се е паднал? Ама по-голям от него. Това прилича на... Такъв от репо. Това не е репо. Това не... Брат, това... Явен Бруис. Еби! Бебе! Трасна ръце, ръце, пръчки, трасна ръце. Трасна ръцете. Кой? Борисе, просто дай нещо нормално. Meanwhile me.
Не, чак се. Ай, няма да ви затруднявам. Може още по да ви го затруднява, няма. Борисе, ако си дал някаква на... Брат, Да. давай. Пак is this? Добре. Това, Борисе, написал си го неграмотно. Том си казал. Не, чакай. Не, интересно, че това е. Така. Не, чакай, ще го направя с една вежда. Ай, вече имам време да направя хубав нос. Тук трябва да си една клечка, брат. Така. Добре, писате твърде сложни неща за толкова малко време. Така. Откато, брат, така трябва да се... Това е. Така. О, майка моя, коза мяса. Някакъв картоф. Мари. О. Какво ще да му добавим, бе? Знаеш, ще го направим в рамка. Не забавя. Аз се гледам анимета, къде искате да ви нарисувам, чуй? Какво? Да, знам какво е цепа, ама какво е това? Какво е хикай? The fuck? Какво е хикай? Де да знам. Просто ще нарисувам... Сега съм мързелив човек. Въобще няма да се мъча да го направя като хората. И аз. Ето. Те ще направим. Чай, аз спуснах. Съсуем се по чертички, ама... Знаеш колко се гледа? Чертичките. Брат, аз не коментирам как съм го направил. Ей! Аз като цяло- Това. Това, че вие не знаете даже какво сте написали, няма да питам. Аз не знам въобще какво... Да, и аз си. Ами... но... Рацире... Какво да... След тази игра ще приключвам, че Ето имам и една аз. работа да свърша. Така, айде да сме. Айде бе, художниците. Един го чакаме. Най-вероятно мен и още Чакай. някакви Детайлите, Чакаме. детайли. детайлите са много важни. Наистина. Чакай, върнах се. Трябва да свърша нещо. Вей, не знам как го направих толкова бързо. Айде бе. Ти да виж. Чакай малко, hold on. Това беше още така. Какво? Това било часовникар! Да, бързо. Брат, аз не сванах. Не може да се... Не може... Направихме няколко рундове, забавлявахме се, имаше много смях, много тролинг, ама всичко по ново. Може да се абонирате с камбанката, да лайкнете клипа, ако ви харесва, да го шервате с приятели, с родители, с всички може да го шервате. Никой за социалните мрежи в описанието. И ще се видим утре от 6 часа. Бай-бай и до утре.